Станахме и днеска. Драгички са ме разпарали тук по това вирче. Сега ще видим работи или не работи. Работи, дърпа си. О, даже сама си дърпа. Его едва ще там се стартирва. Малко пръска отгоре, ма сега ще слой капака. И така, вчера поработих малко тук, там съм издънил е това вирче, не го знам колко е, 7-8 метра. Времето е слънчево, прекрасно за работа. Приключваме и днешния уикенд, днешния сегашния. Тук 2 дена си работихме. Това съм изработил, тук едно пракче излезе, отзад слабо, на пракчето малко по-силничко. Сега пресяваме. Вече сме свършили абсолютно всичко, а Даша отиде да носи малко багаж и да сгъва палатката. Тук ми е едрата фракция, разделил съм ги. Тук съм хвърлил, може би, не знам, отзад съм изработил може би около 2 кубика, да речем. Може и 3 да се, не знам. Като не смятам, ево не е камъни там, които съм ги изхвърлил на ръка. И тия, които пак съм ги изхвърлил на ръка. И те са може би кубик. Там съм подредил и други камъчета. Ръката е хубава. Тук има ново водопадче. Само че няма материал, издухало го е вътре. И така, времето е прекрасно. Идваме да почиваме. Другия път пак.